Здравейте на всички, добре дошли в моя канал. В днешното видео съм ви обещал да ви покажа какво е бонсай и да го направим естествено. Първо ще ви разкажа какво е и после ще го правим. Бонсайът е вид изкуство, което много хора си мислят, че бонсай е вид, който можеш да го срещнеш в природата, например като ела, бор, бамбук или такива. Ама бонсаят не можеш да го срещнеш в природата, можеш да си го направиш, защото то е изкуство, но все пак бонсая се прави от такива видове. Първо, то е китайско изкуство, но после и японците почват да го правят. Значи, първо, след като сте направили бонсая, той трябва да е на тераса. Не трябва никога да е в къща, защото все пак това е дърво. Това, че е в малък вид, не го прави по-чувствително и не го прави такова, че да не може да живее на тераса. Дори да е зима, пак да е на тераса. Пролет и лято се полива почти всеки ден. Зависи колко му изсъхнала кадамата, която ще разберете в другите епизоди какво е. И нека да започваме да го правим и ако се сета нещо, ще ви разказвам каквото има. Ето го. Това е дръвчето, което ще го правим на бонсай. Аз избирам такива малки с готини форми, за да ми е по-лесно да го правя. Първо трябва да се извади от пръста, обаче аз сега не мога да го извада. Чакайте да увелича. Ето го. И трябва да си го извадите от пръста, ама трябва да работите навън. Не в къща като мен. И първо аз му режа изсъхналите клони. Винаги се започва с изсъхналите клони. Защото те няма да пораснат и трябва да се отстранят. В това дръвче няма много изсъхнали клони, така че нека да започваме към другата част. Понеже, за да стане хубав бонсай, който ще направим, обикновено аз му изрязвам ето тези клони покрай стъблото. Защото за мен те закриват стъблото и го правят грозно. Затова аз така ги махам, за да не пречат. Също така ще направя и други епизоди. Това е епизод 1 на бонсаите, така че може да ме питате някакви въпроси. В другия епизод ще покажа и как се пресажда в сакси за бонсай. Понеже бонсаите си имат специални саксии, ще ви разкажа малко повече за бонсаите. Бонсая е едно от любимите ми растения.
И също много обичам да ги правя. Понякога си ги купувам, но в повечето случаи си ги правя, въпреки че съм, нали, по-начинаещ. Не съм, нали, някакъв професионалист. Ето вижте как стана. Ето и това ще го махна. Ето тук това ще го оставя. Значи всяко дръвче си има наименование на латински. Това се казва Juniperus horizontalis golden carpet. Мисля, че така беше. Миналия ми бонсай ще ви го покажа в другия епизод. Той е от Juniperus procumbens nana. Видовете не е трудно да се запомнят, но са много. Почти приключих с таблото. Общо взето това дръвче има нали, има форма, така че няма кой знае какво да се прави. Бях си взел едно друго дръвче, което беше абсолютно с никаква форма и доста време го правих. Даже не се и получи добре. Но това в другите епизоди ще ви го показвам. Също така, забравих да ви кажа, че бонсаите се турят с такъв течен тор. Аз използвам на лактофол и се турят веднъж в месечно. Зависи, зимата и есента не се турят, само пролетта и лятото. Но и да не ги турите, нищо няма да им стане. Все пак това са дървета. Но не всички от тях. Така. Ето, приключихме с таблото. Между другото, тази форма се казва полукаскада, защото каскадата е по-надолу. Затова тази форма е полукаскада. И в интернет може да търсите информация и да намирате и там полезни неща. Ето, вижте, ето тук какво изгнил клонче има. Между другото, ако се чуете защо това дръвче е жълто, то не е жълто, защото, нали, увяхва, а е жълто, защото такъв му е вида. И аз за това обичам да си работя с такива, защото са много шарени и са красиви. Ето вижте, сега тук, ето това как е много... Сега ще ви покажа. Вижте това как е много дълго и го прави грозно, както и тук е това. Затова ще ги махна и от тях може да се получат нови разклонения и да излязат нови клони. Ето, махна го. Ето и тук. Не. Тук може и да го оставим. Така, да. Няма да го махам.
продължаваме натам. Времето вече навън е доста горещо, така че можете да си поливате бонсайчетата, ако имате, да ги поливате повече. Може и 2 пъти на ден, зависи в каква част на София или в България сте. В момента изрязвам разклоненията, които са. Така ще си го направя, за да ми е по-лесно. Това не ми изглежда добре, затова ще го махна. Винаги се маха от където е почнал да расте. Не може да го изрежете в средата или където вие прецените. Трябва винаги от където почнал да расте, защото може да го нараните. Ето така. Малко в почвата има плевели, но тях ще ги махна при пресаждането на другите епизоди. Ние сега гледаме за стърчащи клони. В други епизод ще ви дам повече информация за бонсаите. В този само ще го правим. Ето. И това в другите епизоди ще го видим с медна тел, ще ви покажа как се прави и защо също. Много хубаво ще стане. А това отдолу е мъх. Не знам дали се вижда. Сега ще ви покажа. Това е мъх, който ще си го запазя, защото ще ми трябва след време. Също за бонсая ще трябва. И ще ви покажа. Глеждам го още за и такива изгнили. Да не съм пропуснал. Ето вижте колко много му махнах. От стъблото и изгнилите. И вижте колко хубаво стана. Ето така, като му оголих стъблото и стана много по-хубаво, отколкото преди, когато беше открито и не се виждаше откъде тръгва от пръста. Не се виждаше. Това от мен за днес. В другите епизоди ще ви покажа и по-интересни неща. Така че, ако сте харесали ако ви харесва епизода, цъкнете лайка и се абонирайте за канала ми, ако още не сте. И до други епизод. Довиждане!